Добър вечер, тук сме пред Пето районно. Тази вечер аз и моите приятели от граждански патрул извършихме акция и предотвратихме един грабеж малко след Лъв мост. Значи видяхме една жена паднала на земята, а срещу нея се бяха затичали групичка от 7 талибана, афганистанци, сирийци. И ние решихме да й помогнем. Тези момчета и няколко са вътре, подгониха талибаните, а ние останахме до жената, която я попитахме какво стана. Тя каза, че са опитали да ограбят и ние момчетата ги подгониха. Ние спряхме линейка, я качиха и сигурно я откараха в Пирогов. Сега в момента сме пред Пето районно управление и ще трябва да даме показания, доколкото знаем, така ни беше разяснено. 7-те талибана бяха фанати от нашия командир Евгений Беневречки, ако не го познавате, и той помогна на полицаите да бъдат задържани. Ако искате, ще ви каже това момче. Нека ви каже какво стана цялата случка. Разкажи. Това са жената, където беше там, където се опитаха да ограбят. И, нали, ти и Евгений, т.е. отивах при жената поговори с нея. Ние момчета, където бяхме устрани, подгонихме. Как точно ни нарича? Беженците. Точно така. Мигрантите, мога да се каже. Добре, мигрантите. И ние ги, нали, подгонихме. Те се завряха в една дупка. Така. И ние ги задържахме там, докато дойде служителите на, на реда. Така. Задържахме ги вътре, дойдоха, изкараха ги и... Изкараха ги и сега чакаме да дадем показания. Това е едното момче, което ви го представях. Каза се Александър от граждански патрул, който многобройни пъти е задържал мигранти в Овче купел, в Лъв мост. Помагали сме на такива жени. И така, сега след малко ще ви представя още едно лице, да видите и неговата версия. Добър вечер, тук сме с още един мой приятел, колега, който предотврати престъплението спрямо жената. Ето, Добър вечер, казвам се Асен, участвам в организацията Граждански патрул и с моите колеги тази вечер спряхме престъпление, което стана в беженците. Значи 7 човека, нали, мигранти, нападнаха една жена с цел да я ограба. Само че аз и моите колеги веднага се отзовахме на помощ, подгонихме ги, двама от нашите колеги останаха при жената и извикаха линейка, другите подгонихме бежанците, след което те влезаха в една дупка и оттам почнаха да ни замерят с камъни, при което ние извикахме патрулка от Пето районно, те дойдеха бързо и те ги задържаха на бежанците, ние им помагахме. Направихме сгодно пътуване. И... Подруги. Направихме ескорт на патрулките. Направихме ескорт на бежанците на патрулките. Това е общо. Благодаря ти на тебе. Лека вечер ти пожелавам.